Здравейте, приятели, и добре дошли в новият епизод на моят подкаст "Бизнесът зад кадра". Аз се казвам Лилия Адамова и съм експерт в онлайн маркетинг. Днес имам специален гост Ерика, управляващ бизнес партньор на Miradex в България. Фирмата, която за няколко години успя да се утвърди като лидер в своята ниша. За мен този разговор е много специален, защото в рамките на 2 години вече помагам да се реализират целите на този бизнес проект. И много се гордея, че имам възможността да бъда част от развитието на този иновативен проект. Днес няма да си говорим само за оградни решения. Днес ще си говорим за това как се развива един бизнес проект в e-commerce ниша. Ще говорим за това как се печели доверието на клиентите онлайн и как тази фирма успя да задава тенденции вместо да ги следват. Ще поговорим за предизвикателства, за митове в бранша и за дигитални инструменти, които променят пазара. Ще говорим за решенията, които стоят зад успеха на фирма Miradex. Ерика, благодаря ти, че прие поканата и добре дошла. Лиля, здравей! Благодаря за поканата. За мен е удоволствие да бъда тук и да разкажа за Miradex и за пътя, който извървяхме през последните години. Зад развитието на Miradex стои много труд, постоянство и желание да предлагаме качествен продукт на нашите клиенти и партньори. Ще се радвам да разкажа за решенията, за пътя и за това как успяхме да развием проекта до мащабите, които има днес. Ерика, да започнем с един очевиден, но много интересен въпрос. Огради, метални конструкции и решения са доста консервативен бранш. Не говорим за козметика, мода или модерни заведения. Как се роди идеята за този бизнес и защо избрахте точно този сектор и ниша? За нас оградата не е била никога просто метална конструкция. Тя е първото впечатление за един дом, част от неговата визия и отражение на стила на собственик. Затова решихме да предложим не просто оградни пана, а продукт с високо качество, модерен дизайн и дълъг живот. Вярвахме, че клиентите заслужават повече от стандартното решение, което пазарът предлагаше. Освен това, искахме да променим начина, по който хората купуват огради. С професионална консултация, прозрачен процес и обслужване, което наистина вдъхва доверие. Точно тази комбинация, качествен продукт, модерен подход и отлично обслужване ни помогна да се отличим още от самото начало. Често виждаме крайният резултат, но рядко си даваме сметка колко работа и труд стои зад всичко това. Как изглеждаха първите стъпки на Miradex в България и как успяхте да превърнете една добра идея в компания, която е лидер в своята ниша? Още от самото начало имахме ясна визия. Заедно с екипа анализирахме нуждите на клиентите, които искат нова ограда. Буквално живеехме с процесите. Проверявахме всяка идея, всяка стъпка, за да сме сигурни, че всичко работи така, както сме го планирали. Създадохме сайт, който не просто изглежда модерно и е лесен за използване, а отговаря на всички въпроси от избора на продукта до неговия монтаж. Нашата цел беше покупката на ограда онлайн да бъде толкова лесна и приятна, колкото поръчка на дреха или ново устройство от любим онлайн магазин. Ерика, днес да поръчаш ограда онлайн е абсолютно нормално решение. Но преди няколко години това изглеждаше като много смело и иновативно решение. Защото хората са свикнали да отидат на място, да пипнат, да питат, да видят със собствените си очи. Как успяхте да спечелите доверието на вашите клиенти? Спомням си, когато за първи път видях ограда тип штора в цвят антрацит. Бях истински впечатлена, изглеждаше много модерно, елегантно, напълно различно от всичко, което виждах до този момент. Естествено, първата ми реакция беше да потърся откъде мога да си купя такава ограда.
Започнах да търся в интернет, но в България практически не открих нищо. Имаше красиви снимки от различни статии в чуждестранни сайтове, но реално нямаше откъде да поръчаш такъв продукт, нито информация за него. Проблемът не е само липсата на продукта. Проблемът беше, че целият процес от избор до покупка на ограда беше сложен, неясен и неудобен. Затова решихме да не само да предлагаме качествен продукт, а да направим самия процес по-лесен, по-приятен и по-удобен за клиента. Най-голямото предизвикателство обаче беше доверието. Строителният пазар в България е доста консервативен. Хората са свикнали да купуват очи в очи, да посетят физически магазин, да платят капаро аванс на място. А когато чуеха, че могат да поръчат ограда онлайн, първите въпроси бяха: къде ви е офиса, дали ще пристигне, къде трябва да дойда, за да видя оградите, искам да ги видя, да видя моделите. Напълно разбираеми въпроси. Започнахме да изпращаме безплатни мостри на нашите огради до дома на клиента, напълно безплатно за тях. Когато клиента отвори пратката, види цвета, докосне качествената стомана, усети покритието, съмненията веднага изчезват. Инвестираме изключително много време в консултации, разговори с клиенти, това да бъдем максимално полезни. Ако искаме хората да ни се доверят, първо ние трябва да им покажем доверие. Затова взехме едно нетипично за бранша решение – плащане при доставка. Това премахва усещането за риск и прави процеса много по-приятен, достъпен и бърз. Създадохме удобен онлайн калкулатор, с който всеки сам може да изчисли стойността на своя проект. И постепенно клиентите започнаха да виждат, че този модел им спестява време и улеснява избора. Днес за много хора е напълно нормално да изберат, да конфигурират и да поръчат своята ограда онлайн. И това може би е едно от най-големите доказателства, че сме били на прав път още от самото начало. Пазарът на огради е доста специфичен и около него съществуват много погрешни представи. Кои са топ 3 мита, които хората си мислят най-често? Мит номер 1. Металните огради са прекалено скъпи. Не, те са дългосрочна инвестиция. Днес предлагаме разнообразни модели и решения за различни бюджети и проекти. Мит номер 2. Няма никакъв избор от цветове. При нас клиентите могат да избират от разнообразие от цветове и покрития, за да съчетаят с архитектурата на дома си. От топ цветове като антрацит и черно до красиви дървесни десени. Мит номер 3. Монтажът е много сложен. Всеки наш продукт се изработва по размер на клиента. Включва всичко необходимо за монтаж, от ламели, предварително пробити П-профили, нитове в цвета на ламела, винтове, дори и дюбели, ако се монтират към бетон. Всичко е внимателно опаковано, окомплектовано, което улеснява монтажа. Подготвили сме подробни видеоинструкции, направили сме процеса максимално лесен и удобен. Просто пускате видеото и сглобявате оградата. Често има още едно притеснение, че подобна ограда ще се чака с месеци. А всъщност, благодарение на автоматизирания процес и бързата логистика, доставяме между 5 и 10 работни дни и то директно до обекта на клиента. И най-хубавото е, че когато клиентите се запознаят с продукта и начина, по който работим, митовете отпадат сами. Лично за мен тази тема е много интересна, защото имам опит в строителният бранш повече от 10 години. Имах бизнес в сферата на изготвянето на металните стълби и огради от наръждаема стомана. Като бивш управител и маркетолог, знам какви са първите въпроси на един клиент. Колко ще ми струва? Каква е цената? И тук идва често много объркването. Едните смятат на линейен метър, други на пано, трети включват различни услуги и накрая клиентът много се обърква,
и не знае каква ще му е крайна цена. Едните от нещата, които много ме впечатлиха в Miradex, че вие успяхте да направите този процес на клиента е супер прозрачен. Създадохте онлайн калкулатор в сайта ви. Разкажи ни как работи този инструмент и с какво улеснява клиентите ви. Затова създадохме онлайн калкулатор. Само с няколко стъпки клиента може да въведе размерите и да получи цена за модела, който го интересува. След като поговорихме вече за процес, нека да обърнем вниманието на самия продукт. Miradex предлага изключително богат избор, повече от 20 модела. Разкажи ни повече за вашата продуктова гама и как помагате на клиентите да намерят най-подходящото решение за техният проект. Да, ние предлагаме разнообразни решения, разнообразни модели. Всеки клиент може да съчетае ограда с фасада в един стил, да разнообразява с цветове, съчетания на цветове. Може да избира от над 25 цвята. В крайна сметка, всеки дом и проект е напълно различен и ние даваме възможност на клиентите да изберат това, което им харесва и което най-добре ще отрази техния стил и представа за красив дом. Кой модел и кой цвят са абсолютните фаворити на вашите клиенти? Има ли решение, което буквално чупи всички рекорди по продажби? Да. Определено има няколко фаворита, които се открояват през последните години. То се отнася до цветовете, абсолютният лидер е антрацит. Това е цветът, който клиентите избират най-лесно, който се съчетава с класическа архитектура и модерен стил. Много силен интерес има към дървесните десени, защото клиента иска визията на дървото, но предпочитат трайността на метала. До тук говорихме основно за оградите, но ми се струва, че много хора дори не подозират колко широко приложение имат вашите продукти. Къде всъщност намират приложение решенията на Miradex? Да, наистина много хора свързват Miradex основно с оградите. Но нашите оградни пана имат разнообразни приложения, като оградни пана, като врати и портали, парапети, декори на сгради, различни архитектурни решения. Клиентите на Miradex не и само собственици на къщи, които искат да подменят или да изградят нова ограда. Вие работите и с много строителни компании, инвеститори, монтажни екипи и партньори в цялата страна. Какво според теб кара толкова много хора, професионалисти, да избират Miradex? Според мен доверието се печели с коректност и това да улесняваш работата на своите партньори. Когато говорим за строителни фирми, монтажни бригади и инвеститори, за тях са най-важни сроковете, качеството и сигурността в това, че всичко ще пристигне на време и във вида, в който е поръчано. Много от нашите партньори, монтажни екипи, споделят, че благодарение на това могат да реализират повече проекти за много по-кратко време. Лично аз обичам много цифрите и зад тях стои реален резултат. Ако можеш, сподели ни някакви числа от резултатите на Miradex. Колко метра огради реализирахте за последен месец или за последни половин година? За последните 6 месеца реализирахме между 10 и 15 хиляди линейни метра ограда. Ако трябва да бъда честна, най-много се радвам не на самите цифри, а на това, че все повече хора ни се доверяват. Редовно получаваме снимки на монтирани и вече завършени обекти с думите «Най-накрая домът ни изглежда така, както винаги сме мечтали». За нас в Miradex е важно не само да доставим металните изделия до адрес, а да дадем усещане на хората за гордост от техния красив двор. А факта, че след това клиентите ни препоръчват на своите съседи и приятели, е нашата най-голяма победа и най-ценен резултат. Много от нашите клиенти идват по препоръка и така разбираме,
че си вършим работата добре. Когато получаваме положителна обратна връзка, разбираме, че всички усилия си заслужават. Именно това ни мотивира да продължаваме да се развиваме и да ставаме все по-добри. Пожелавам на целия екип още много успешни проекти, доволни клиенти и разрастването в нови държави. Благодаря ти! Благодаря ти за поканата. За мен беше истинско удоволствие. Също така, от името на целия екип на Miradex искам да ти благодаря за всичко, което правиш за развитието на проекта. Пожелавам ти много успешни проекти и вдъхновения. Благодаря ти!